Така, здравейте! Ето гледате сега рая на земята. Това е Доминиканската република. Пунта Кана сме тук, в Пунта Кана. Рая на земята, гледайте какво става, навсякъде има палми. Уникално нещо е тук. Ето сега отиваме към плажа. Навсякъде са палми, бели пясъци като брашно и тюркоазени води. Вървиме сега в посока плажа. Това е Баваро Бич, цялата плажна ивица, която е с тези камиончета превозват багажи, защото комплексът е много голям. Туристите багажите ги превозват с тях. Ето сега отиваме тук, влизаме към плажа. Ето натам, вижте какво става. Отиваме на тука. Сега се качваме към плажа. Това са ето бял пясък, който е по-ситен от брашно и най-интересното при него е, че никога не се спокойно можеш да ходиш без джапанки по всяко едно време на деня. Той никога не се напича, колкото и жега да е. Никога не се напича. Това е рая на земята, Доминиканската република. Който не е дошъл тук, не се е влюбил в нея. Ето сега вървиме. Много е хубаво. Не са някакви супер жеги, да кажеш. Съвсем прилични температури, около 30 градуса. Ето сега плажа. Отиваме. Сега ще завърта камерата. Видите? Ето. С клипчето, което правиме. Да ви покажа за какво ви да реч. Ето морето. Вижте нивата на цвят на морето. Светло синьо, другото синьо, по-тъмното, плажа. Уникално нещо е тук. Така че купона е на 6. Така, сега ще отидем, пак ще завърта камерата, за да може да отидем към плажа, да видите за какво и да реч. Но вие сами виждате, навсякъде са палми, видите за какво става въпрос. Тук други дървета, освен палми, няма. Пясък, брашно, бял и колкото и да е жега, не знам поради каква причина, този пясък не се нагорещява да ти изгори краката. Ето. Широка плажна ивица. Гледайте за какво става въпрос. Докъдето ти видят очите, то не се вижда, защото напред има още. Това е в едната посока. Спокойно, тихо, чисто и най-интересното е, ето сега ще още малко напред, ще вървиме. Вятър, ето ме сега пак мене, отзад да се видят хубаво палмите. Така, сега ето към другия край. Много дълга ивица, Баваро Бич, Пунта Кана. Има и други плажове, но това е най-големия. Един от най-добрите. Ето гледайте, брашно, пясък, няма кой да те притеснява, всякакви националности, пълно е с всякакви националности. И сега, предимно са, нали, американци, канадци, защото тях и тук им е близо. Те идват за, където се вика, за събота и неделя, както ние си ходим в Гърция. Така те идват тук. И но с тях е пълно, въпреки че има много французи,
много аржентинци, много бразилци, тези и много испанци, разбира се, нали? Защото от Испания най-често се лети насам. Въпреки че испанците, те най-обичат юли-август да идват, тогава е предимно испанци. Но има всякакви националности. Има много европейци, и румънци, и обаче почти няма деца. Тук там се срещат нещо деца, просто тук е направено за тотален релакс на възрастни хора, в смисъл на големи хора, с всякакви забавления. Не е примерно да кажеш като Малдиви. Там на Малдивите отиваш с една книжка и пълна самота, пълна изолация, докато тук няма. Тук ето плаж, море, обаче пък вечер има забавление, бачата, меренге, има къде да отидеш, Чокобонго, най-голямата дискотека, уникално шоу правят вътре, бяхме онази вечер там, така че ето сега пак за видите, за мен това е рая, да ангажирам никой с моето мнение. Аз отивам да се къпа и така. Приятен ден от мен.